на председателя на Общинския съвет за насрочване на комисия. Разбира се, имаше съгласователни процедури, обичайните, които отнеха така част от времето. Днеска сме именно на тази комисия, като, разбира се, за да стартира процедурата, е необходимо тези промени да бъдат извършени и на заседание на Общинския съвет, да бъдат приети. Най-общо тези промени засягат първо въвеждането на една нова сесия, която ще имат възможност да участват участниците в двете сесии, и финансови условия. Така че по точка първа от дневния ред давам думата на госпожа Йовчева. Да, извинявайте, господин Базитов, да. Уважаеми общински съветници, уважаеми господин председател, искам да споделя, че обективните условия, които водиха и културния, и туристическия, и икономическия живот на страната, наложиха тези обективизирани закъснения. Само искам да подчертая, че администрацията, както разбрахте и председателя на комисията, заедно с общински съветници, не са стояли безучастни относно срещите, разговорите и намирането на подходи, за да може нещата по културната инвазия на града да бъдат продължени. Нашето категорично становище и това, което надявам се вие ще защитите, е, че инициативите, които са свързани с културния живот и не можеха да се проведат в календара на културата, те де-факто отпаднаха. Част от тях отпаднаха и по Варненско лято. Но нашето становище беше, че фонд култура следва да бъде категорично защитен в пълния си обем на 1 милион лева, колкото е гласувано от вас, и да се даде възможност на организациите, на неправителствените структури, на културните институти, на свободно практикуващите артисти да участват в реализацията на тези инициативи с диапазон август-декември месец. Разбирате, че в годините културната политика беше съсредоточена главно в летните месеци и се стараехме да удовлетворим исканията на туристите от всички страни, които посещаваха Варна, но тази година насочваме своите усилия към вътрешния пазар, така да го наречем в кавички, към потребителите и артистите от страната. Затова първото ни условие и желание да запазим финансовия ресурс, мисля, че административно и политически с това взето решение ще го удовлетворим. Новите моменти са свързани, тя госпожа Йовчева ще сподели конкретно за това, новите моменти са свързани с някои нови форми и с възможността да преустановим първа и втора сесия и да насрочим трета сесия, колкото е възможно по-скоро, в решение на Общинския съвет, за да може да стартираме още от 1 август инициативите по фонд култура. Благодаря, това е. Благодаря, господин Базитов. Госпожа Йовчева, конкретно по промените. Да. Уважаеми господин председател, уважаеми господин Базитов, уважаеми господа общински съветници, вече стана ясно как сме действали през миналите два месеца, затова пристъпвам конкретно към измененията, към които предлагаме, и съм изпълнена с огромна надежда, че ще бъдат приети от вас. Те са свързани с вземане на решение да бъде обявена трета извънредна сесия за фонд култура 2020, както и изменение на насоките за кандидатстване конкретно за 2020. Предложените изменения са както следва. Обявяване на нова сесия, която в настоящата ситуация на криза да даде на всички културни организации, кандидатствали на първа и втора сесия, нова възможност за равен достъп до фонда, като адаптират, отложат във времето или отменят своите проекти, ако обстоятелствата го налагат. Времевият график за реализиране на проектите от новата сесия да бъде от август до декември месец, с 7-дневен срок на подаване на документите. Намаляване процента собствен финансов принос от 30 на 5% за всички направления в насоките за кандидатстване на фонд култура. Увеличаване на допустимия процент на административни разходи в бюджета на проектите от 10 до 25%.
В направление 4.2, което е нови организационни форми и медийни проекти, да кандидатстват проекти на индивидуална артисти на свободна практика от Варна и други културни организации, които не са участвали на предходните две сесии за 20-та година. Тези проекти да бъдат насочени за реализация на проекти в онлайн пространството, резиденция, ателие в областта на визуалното изкуство, изпълнителското изкуство, културните или творческите индустрии, иновативни медийни проекти. Максималната сума, която може да бъде отпусната по този приоритет на един проект, да бъде за индивидуални артисти, регистрирани като лица, упражняващи свободни професии до 5000 лева, за културни организации до 10 000 лева. Още една промяна, направление 1.5, нови фестивали и конкурси и 3 национални и международно сътрудничество да не са активни за тази година. Също така една от промените, които ние единодушно на експертния съвет по фонд Култура взехме решение, са свързани с допълнителни промени в текстовете на правилника за работа на фонд Култура, който и в момента е в процедура на изменения, а именно в член 9, експертния съвет, точка 6, беше информира обществеността за дейността на фонд Култура, беше допълнена тази точка. Експертният съвет на фонд Култура информира обществеността за дейността на фонд Култура, като публикува насоките за кандидатстване на сайта на електронната система на фонда. И още една промяна. Във връзка с обявената с решение номер 325 Министерския съвет от 14.05.2020 извънредна епидемична обстановка, свързана с COVID-19 на територията в страната и на нашата община, и с оглед оптимизиране на сроковете в полза на културния сектор, да се отмени параграф 2 на правилника от предходни и заключителни разпоредби на правилника за работа на фонд Култура на община Варна. Целта е да бъде улеснена работата с отмяната на този параграф 2, който гласи неразделна част от правилника за работа на фонд Култура са насоките за кандидатстване, както и правилата за отчитане и одобрение на разходите на проектите, финансирани по фонда. С нейното отпадане, насоките за кандидатстване и правилата няма да са част от правилника за работа по фонд Култура, което всъщност е много добре с оглед оптимизиране на сроковете на кандидатстване в полза на културния сектор. Господин председател, това бяха най-важните неща, акцентите в нашето предложение. Сега тук в текста на това, което забелязахме в момента е, че когато говорим за културните организации, не е 10, а до 10 хиляди. До 10 хиляди. Ако казах до. Да. Не, да, висим. Просто да го отразим в... До 10 хиляди. Да. Колеги, мнение по въпросите? Ако няма, предлагам да вземем следното решение. На основание член 21, алинея 1, точка 23 от Закона за местното самоуправление и местната администрация, член 36 от Закона за закрила и развитие на културата, във връзка член 10, алинея 1 от Правилника за работа на фонд Култура на община Варна и по предложение на Постоянната комисия Култура и духовно развитие, Общински съвет Варна изменя и допълва Правилника за работа на фонд Култура на община Варна както следва. Първо, в раздел финансиране и органи на управление допълва член 9, алинея 6 със следния текст, като публикува насоките за кандидатстване на сайта на електронната система на фонда. Второ решение. В раздел 7, преходни и заключителни разпоредби, отпада параграф 2. На основание член 21, алинея 1, точка 6, точка 12, точка 23, алинея 2 от Закона за местното самоуправление и местната администрация, и член 18, алинея 2, точка 3 и член 36 от Закона за закрила и развитие на културата, Общински съвет Варна актуализира насоки за кандидатстване по направленията на Общински фонд Култура
2020 година, съгласно приложение към настоящото решение. Тук искам да направя едно допълнение, което не фигурира това, което се изписва зад мен. Това е, че предлагаме, поради големия обществен интерес и късите срокове, решенията да са с предварително изпълнение. Мнение по решенията? Не виждам. Който е съгласен с тези решения, моля да гласува. Против? Въздържали се няма, приема се. По точка 2 от дневния ред, господин Базитов. Има ли дадена? Да, има. Да я актуализирам, да добавя нещо. Благодаря. Колеги, в точка 2 се допълват, всъщност се запазват предложенията, които бяха до сега за мониторинг. Комисията по мониторинг, която е към Общинския съвет. Това са остават главен асистент доктор Дарина Павлова, асистент доктор Пламена Паламарова и Елена Владова, журналист в областта на културата и изкуството. Искам да ви информирам, че по тази точка не е необходимо решение на Общинския съвет. Поради това предлагам да гласуваме тези кандидатури с оглед на това те да могат да започнат своята работа успоредно с изпълнението на мероприятията, които са във фонд култура. Има ли някакви предложения? Не виждам. Който е съгласен, моля да гласува. Против? Въздържали се? Няма. По точка разни. Първо заявка направи. Надявам се добре да не чувате, че Варненския некропол, където е открито най-старото гробно в света, е предъвал на успех. Тъй като в момента това е ситуацията, искала да ви запознае и с друга информация, която ми попадна. Посолството на щатите в България имат един посланически фонд за опазване на културното наследство. И по този фонд може да кандидатстват музеи, Министерство на културата и други институции относно опазване на важни древни археологически обекти. Тъй като се запознах с критериите, точно този обект и нашия археологически музей напълно отговарят тези критерии. И в тази връзка искам да ви запозная и отложим в комисията някакво становище да вземе или някаква препоръка относно археологическия музей. Тук в предварителен разговор с колеги разбрах, че се е кандидатствало по някаква европейска програма във връзка с това. Но там не са правили никакви разходки, така че всяко едно кандидатстване, едното не пречи на другото. Мисля, че би било добре да, за самия обект, а това е място, което може да бъде интересно и за Варненци, и за туристите, които посещават града. Благодаря. Да. Господин Костадинов. Така. Първо искам да кажа, че обектът няма как да бъде разкопан, защото разкопанство от център е един изчерпан екологически обект и там терената е приключена. Второто нещо, което искам да кажа е, че на някакво място, такива в страната има доста, след като приключат разкопките и условие, че говорим за некропол, т.е. не става дума за някакви запазени съоръжения, никакви няма там, тъй като говорим за гробище. Това е гробището на града. За съжаление, града не е интересен. Той е много по-интересен, но не е разкрит. Говорим за селището, което е било каменната Европа. Реално проблем това, което може да се направи, е просто това място да се облагороди, за да стане нещо като някакъв пак. Защото нито може да покажеш камен, нито може да сложиш камен, да възстановиш нещо, защото няма как да възстановиш гробище. Това, което е изкарано там в момента в музея, това е в много добро стояние. Няма нужда според мен да се кандидатства, особено унизително е да се кандидатства към чужди посолства. Предвид на това, че първо имаме бюджет, който е полумилиард, второ бюджет на археологическия музей, макар че в момента не мога да го кажа на 100%, защото все пак годината е тежка за тях и за всички останали институции, но бюджета на музея също не е малък. Там трябва просто да се почисти мястото, там трябва да се облагороди по някакъв начин, което няма да коства кой знае какви огромни усилия. Аз смятам, че тук е по-скоро въпрос на взаимодействие между общината
Тук искам да кажа, че господин Тъчев, който наясно с нещата, ние сме коментирали този въпрос. За съжаление, за само единствено от мен трябва да има инициатива от страна на музея. Тоест тези двете институции трябва да срещнат по средата, да свършат заедно работа, която няма да коства кой знае колко много пари. Не говорим за стотици хиляди лева, даже мисля, че не говорим за десетки хиляди лева. Трябва да има желание, обаче. И аз затова изцяло подкрепям колежката, защото в този случай е хубаво, ако не да институции се срещат, ние да побутнем по общинските съветници, за да направят необходимо най-малко, което да не смечи. Честно казано, там мястото може да има някакъв потенциал туристически, но само единствено, ако се развие целия равно. А то много има само стари складове, запустели, боленясали пътища, които са в брутално лошо състояние, всеки един дъжди наднява. Това е нещо, което... Тук искам да кажа, че той е толкова по този начин, че нещата са срамни да забелишно, в която няма варно сте забравили. А с другото етапи, който се намира на острова, говоря, няма в Аскарополо, който при прикопаването на канала, хода на пашка, заедно с началото на Аскарополия вал, с арката, кажа, направена там, с стария плота, всичко това стана на острова. Там обаче никой не се старае, никакъв начин не прави нищо, за да може да го възстанови това място. А то е едно от най-хубавите места на Дама Страхотна гледка и към Галата, и към Усито на канала, и към Страхотна мост. Но се намира точно до място, където от една страна е ПЧМВ, т.е. пречистване на морската вода, инсталация на пристрел и масления терминал, от друга страна е зеления терминал. Място е ужасно, смърди лошо, път е отвратителен. Най-малкото, което е за да отидеш там, дори да се направи хубаво място, трябва да направиш необходимото, за да удовлетвориш цялото пространство. И там сме говорили с запознати, както и с главния архитект Кузев. За съжаление, обаче нещата не се случват, не знам защо. Конкретен случай обаче, конкретно за този казус, за Некропола, нищо не би коствало да се направи почистване на благоприятие, никакви фалинации. И мисля, че господин Бъзетов може да допълни да какво е така. Да, господин Бъзетов, ако иска. Уважаеми всички съветници, искам да информирам, че преди два дни в национален ефир главният асистент Славчев, който е продължител на делото на Иван Иванов и който е специалист точно в... Да, в праисторията, това е неговото научно поприще, беше гост в национален ефир, разговаряха с професор... заместник-председателя на БАН, който е на разкопките на Провадия. Не мога да се усети името му. Двамата бяха гости в Българска национална телевизия. И изключително удоволствие ме достави и удовлетворение позицията, която за Варненския некропол и Варненския регионален исторически музей, археологически музей. Аз го поздравих, разбира се, господин Славчев, и толкова с емоциите. Колкото до това място, води се преписка доста отдавна по повод на желанието на Сдружение Варненски некропол, което е създадено още преди 10-15 години и повече. Негов председател е господин Яни Янев, знаете, бивш депутат, бивш областен управител. Ние сме в непрекъснат контакт с него. За това, нали да се изгради там музейна експозиция, или да се, от едната страна това е мнението на варненската общественост, която се изразява не цялата, разбира се, но от Сдружението Варненски некропол. От друга страна стои науката и археолозите от Историческия музей, които казват, както и господин Костадинов сподели, че това място може да бъде социализирано, а артефактите, те са на подходящо място и туристите могат да ги видят там подходящо експонирани. Този процес на разговори ще продължи, разбира се, до вземане на едно по-ясно обществено мнение, но за сега администрацията не взема в мое лице, в лицето на Дирекция култура и духовно развитие, не е изказвало категорично становище, кое от двете неща да преобладава. Нека да бъдат да бъдат стимулирани тези спорове, тези разговори, за да се стигне до едно общо решение за начин на тези разкопки и изключително международното значение на този артефакт, който е в основата на нашата туристическа пък политика, която осъществяваме. Два пъти са правени до сега почистване от Сдружението съвместно с Регионалния музей. Информираме, че в събота
Заповядайте. Има организирано почистване. Пак от Сдружението и Регионалния музей господин Славчев ще присъства, за да може да се и да придобие вид, с който, чрез който да можем да кандидатстваме по някакви проекти. Аз искам тук да споделя, че трябва да се използват всички възможности за предоставяне на средства, независимо от това, стига да няма подтекст, който да не навежда на нещо друго. Но тези средства, ако са насочени правилно към този артефакт, който следва да развиваме, няма нищо лошо от това. Това е моето мнение. Надявам се, че ще се съгласите, че средствата, използвани за културна инвазия, ще бъдат използвани както трябва, няма да бъдат пренасочвани. Още един път искам да споделя, че ние сме финансирали по проект на Сдружението около, не мога да кажа точно, 4-5 хиляди лева, тези инициативи за почистване, за съхраняване и за провеждане на конференция за значимостта на Варненския некропол. По фонд култура. Да, по фонд култура. С това искам да споделя, че този проблем е на вниманието. Виждам и на вниманието на Комисията по култура. Нека да бъдем заедно при вземането на такова решение. А колкото до възможността да кандидатстване, господин Славчев ме информира, че ще се подготви такъв проект за кандидатстване за финансиране на дейността и започване на разкопки. Трябва да го изчистим и Министерство на културата ще даде средства, с които да започнем и да продължим. Не са 100%. Има и неразкрити, но основната част, тази, която носи значимостта, тя е разкрита още от господин Иван Иванов. Още един път благодаря ви и мисля, че заедно ще можем да продължим. Какво ми се признава, че обекта ме изчерпва, защото се трябва да бъде преки тук сега. Аз съм работа сърка, води го раз. Да, господин Вектор, така, знаете 2%, да, това се най-кошен. Точно. Да. Благодаря ви на госпожа Николова, че подигна въпроса. Явно тук са посочено съдействие от администрацията и от музея. Както на повечето места, проблема не е толкова до изчистването, а недопускането на ново замърсяване. Така че надявам се с тези проекти, които се направят, ще се направи механизъм, който да действително да бъде показан. Аз сега в момента пък се сещам, не би ли могло да се направи копия на това нещо? Примерно, ако се прави някаква експозиция, да каже, ето това тук е копия, оригинал е в музея. Примерно, сега нещо такова. Навлизаме в една област, без да влизам в неща, в които... Да. Сега давам думата на господин Костадинов. Той току-що направи едно предложение внесе, което е минало и до... През председател на Общинския съвет, адресирано до кмета и до председател на комисията. Съвсем, как да кажа, безобидно, нищо не коства. Знаете, че има страна, те не само в Варна, но много други места в страната с хората в Варна. Появих се преди, не знам, 5-6-7 години някъде. Все на градовете на латиница, на някои от тях граждан пише, нали, на английски ай, сърце, нали, обичам, ей, това си. Според нас обаче е логично, ако се бъдат на кирилица. Този много причини, искам да се върху предложението си, това може да видите. Между другото, в всички държави, които имат кирилица на официална азбука, това е така. Тък има написано в центъра на Москва, тък има написано в центъра на Скопие, тък има написано в центъра на Белград. Аз съм ги виждал. Някои тях на снимки, защото не съм пълна всяка. Въпросът е, че смятам това нещо за съвсем логично, но мисля, че трябва да се аргументира кой знае колко. Не, няма да има туша. Това беше направено на начерта на 24 май, да сме събирали тогава. Има дирекция. Събираме се сега тази. И така. Надявам се да бъде подкрепено и съответно да бъде сменен на тази, да бъде на кирилица. Може да има надпис на кирилица, но за вас. Но може да бъде, но може. Може, какво да сме кръщи? Значи това ще сме кръщи, означава, че трябва да пишем от тези езици чуждите. Нали? Едната част от екзотиката, дори ако щете, при условие, че кирилицата в момента е официална азбука на Европейския съюз, едната част от екзотиката на тази азбука е, когато дойдат чужденци и ги питаме, ама аз съм разговарял с тях, на тях е много интересно, защото има звуци, които, т.е. букви, които в тяхната азбука означават, те се писат по един същ начин, но се произнасят по различен начин. На тях е много интересно това. И те с удоволствие биха се снимали и някои от тях се купуват и сувенири, че са свързани с това. Ние трябва да разберем, че продавайки им нещо наше, показвайки им нещо наше, на тях е много по-интересно, колкото им покажем също нещо, което те могат да си купят и от, да кажем, пазар за сувенири в себе в техния град. Но принципно, ако това е някакъв компромис, аз съм съгласен, но това няма лошо.
Доцент Евтимов, искаш да кажа малко за друго, нека се след 1000 школи, нека се уважават. Аз ще мога да не посъжда предложението, въпреки че романската е много лош надпис, който го гледам. Лоша. Ами не е така хубаво. Как ще е по-хубаво? Но при всички случаи, в повече аз съм представител от ВДР, нашата организация, нашите депутати, искат азбуката нашата да стане официална и в европейската общност. Тя е да. Така че наистина, аз даже винаги съм се очудил, защото във всички градове наистина всичко е на латински, състои се цяло. Латиница не е латински. Добре. И що си доктор случил латински? Има забележка. Има забележка. Но въпреки всичко, трудоволното друго предложение ще го подкрепя. Искам още нещо да кажа. Много благодаря на администрацията и на дирекцията по духовно за духовна култура, за изпълнените мерки, които ги предлагат и които ги приехме. Така се прави, особено в тази пандемична обстановка. Да. Вашето предложение ще бъде с удоволствие. Благодаря ви. Сега, колеги, ви разбирате, че 24 май е минал. И това, което бихме могли да направим, според мен, да излезем с предложение до дирекцията. Не, то документ е написано, смисъл комисията да го насочи към дирекцията в собствено стопанство, което е отдела по реклама. Ами, господин Господ, да кажа, защото мисля, да. Че имаме консенсус за това предложение. Да, да. Не, мисълта ми е да извършат цялата тази работа, проекти и така нататък. Ако сме съгласни, да. Това е, извинайте, господин председател, ако разрешите. Това е авторизираната дирекция. Вие и тогава аз мога да взема отношение, иначе сега по правилник дирекция, другата дирекция. Благодаря. Аз смятам така, да го насочим с мнението на комисията, че би могло да се направи проект на кирилица и на латиница, както е, така че да бъде разпознаваемо това и за туристите от цял свят. Една подкрепа. Да. Подкрепа на решение. Имате ли някакви други предложения? Ако не, който е съгласен, моля да гласува. Само предложение, още в началото ми е предложено за влизане в точка разни за съдиране. Не, господин Костанил го предложих. Да. Да, предложих, да. Имаме с резолюция на председател на Общинския съвет и така. Добре, ако няма нещо друго, да закрием. Да, който е съгласен с това предложение, моля да гласува. Благодаря ви. Поради изчерпания дневния ред, закривам комисията. Желая ви здраве.